герой, ама измислени. В манджата служиш типка истини. Няма точни вече от фалшиви писнами. Вашите путки са в реквеста на инста ми. В реквеста на инста, даже не искам да ги натискам. Мене ме мразят балъци, защото от малък се правя каквото поискам. На никого не завидях, на тебе в очите ти вижда със страх. Казах и каквото шегам в очите и за всичките думи си застанах. Ритъма хващам и докато пълм от нагата, брат ми леко главата поклащам. И чашата дигам на екс, докато за допето я хващам. На мене ми плаща за секс, имат си кинти, си огаждат. Паля си фас, искаш ли брат да се фанем на бач? Като почна да реда и всички пиченца около мене изпадат в екстаз. Натискам гибата от раз, така на китката горчи компас. Кристина, Мария и Симон си взимат парцаля, дричи ти вода от нас. Обиган, яко ми личи, залетел се Мариан. Направо ще свърчи, какви неща съм видял с красивите ми очи. Брат, или си с мене, или просто не ми